Здравейте! Ние сме в карантина 2020 година и всички фризьорки са болни са затворени. Аз реших да се пострижа сам. Така и да чинявам коса. Но каквото стане, нали, очертах се тук така с гребе, защото точно трябва, нали, да се отсече. И с моята професионална машинка на фитнес, разбира се, ще направя опита, в смисъл да се пострижа сам. И ако не успея, няма проблем. 0 номер. Или може би 5 номер. 5. Абе, 0 номер. То сега лято идва. Април сме 5 април. Да. И така, приятели, може да видите резултата. Ето ме и мен. Мисля, че успях. Отивам да се скъпя, да се опръсна. И се връщам да ви покажа резултата. Добре съм, нали? Не знам, аз се харесвам.